хубава победа днес срещу Дунав Русе. Твоето мнение за матча? Наистина така хубаво. Играхме добре, пуснахме доста шансове. Като цяло контролирахме матча и заслужено победих. Какви са ти първите впечатления от новия треньор Делио Роси? Хубави. В смисъл, работиме доста усилено и в тактически план. Така, нахвърляме някакви работи като за начало. Но и самият той каза, че за времето ще се подобряват нещата. Според теб тази игра на Левски по-добра ли от предишните матчове? Има ли? Добре, не искам сега да коментирам преди сега. Днеска говорим за матча.